Без да искам, защото все нещо пак се караха. Те не са деца като деца и така. И аз чуя какъв разговор ще проведе с Теди. Ела, Теди, да проведем тати един разговор. И си мисля, кой знае какво ще му кажа. Млъкни! Млъкни! Той да се смее. Млъкни, брат, видеоклип! Не знам. Все едно ти едно време се да ни занимавала с парички, с Петър и това онда. Това още деца не трябва да ги обременяваш такива неща. Аз? Той Млъкнете! тогава на Теди го казва, не го казва на Теди. Айде, Теди. Ей, тишината. Не мога. Бабо, в YouTube е онова сервенто, което гледа с клипсета. Аз съм правил един такъв. Защото му казах, аз Не! викам, Млъкнете, правя клип! Викам, нали още бяха за обучението. Млъкнете, правя клип! Знаеш какво каза Русия? Елка Попова посъветва. Здравейте! Млъкнете ме! Здравейте на всички! Това е нашия трети епизод. Моят трети епизод. Ще западнем. Сега... Той седми толкова няма барберики. Няма и един данък на този има много пари. Доста. Този много си стълкал. Не може. Този не е толкова. Хора, а този не. Този я го вижте колко малко пари елексир има. Ама... Вау! Вау! Hospital House. Толкова пари. Ето на това място. Няма да ви убиете, уродия! Хора! Взехте! Хора, взех много! И ви се смейте! Поне взеха нещо, хора!
Ето най-силният в клана. Той ще е твърдно. Няма да сте. Да нападем пак. Хора. Този. Вижте какъв е силен. Не толкова силен. Някакъв по-слаб. А този път това къде му е Тонхао? Ето тук въгъла. Това седми Тонхао ли е? Май не. Не. Къде си пази този Дарк Еликсир? И 8 Тонхао. Какъв е този 8 Тонхао? Защо си пази толкова Дарк? Не е турбовазия. А този е път твърде слаб. Ще иска да се бъда първи. Вау! Купих няколко награди. Не е добре. Добре, една армия, не толкова такава. Драгон? Четири? На половинца. Ако трябва с твоята карта да ги купиш, так може да си само с карта. Пет. Това ти си ги купиш. Уау! Та армия е супер! Това ще е края на клипа ми. Това ще е края на клипа ми.